Радио гласът на Турция е гласът на Турция в света. Турският туризъм. Драги слушатели, град Риза е един от китните черноморски градове на Турция. Той е разположен в район между планината Качкар от една страна и Черно море от друга страна. Районът е покрит с вековни гори и тук се намират 25% от лесните масиви на Турция. Риза е един от районите в Турция с най-богати водни ресурси. Най-прочутите ливади на Риза са Айдер, Анзер, Овид, Покут, Сал, Гито, Елевит, Чичекли. Някои от тях са център на животновътството и земеделието. Всички те са места, привличащи туристи от страната и чужбина с природните си красоти и лечебния си климат. Районът на планината Качкар е и един от центровете за трекинг и алпинизъм. Много от високопланинските ливади на окръг Риза има пансиони, които приемат пристигащите туристи. Ливадите с разноцветни полски цветя, множество малки ледникови езерца, гъсти широколистни гори са идеално място за отдих сред природата. Минералните извори на ливадата Айдер привличат и много любители на балнеолечебния туризъм. Поради това, тук освен пансиони, традиционните за района черноморски къщи, има и модерни хотели. Ливадата Анзер, намираща се на 2100 метра над морска височина, е прочута със своя лечебен и вкусен пчелен мед. Пчелите приготвят този мед, събирайки прошеца на хилядите полски цветя. В някои райони на Ризе са популярни и склонния парашутизъм и зимните спортове. А река Фъртена, спускаща се по скръмните склонове на планината Качкар към Черно море, е отлично място за рафтинг. В района на Ризе има много малки крепости от 13-14 век. Това са били наблюдателни крепости, сигнални кули и аванпостове. Най-прочутата е крепостта Зил, която привлича внимание със съхранение си средновековен вид. Други важни крепости са Варош, Джиха и Къс. Покрай Ризе посетителите ще имат възможността да се любуват на прекрасната природа и да преминат през историческите древни мостове, по които са минавали още римските легиони и османските войски.